казвам се Ивайло Близнаков и нещо, с което аз се занимавам, работя като дисководещ от 20-ти години. Мога да кажа, че за стандартите в България парите, които заработвам, са доста прилични и аз и семейството ми живееме, държим така един средно нормален начин на живот. През цялото време до този момент в живота ми, правейки това, което правя, винаги е имало няколко въпроса, които съм си задавал и на които съм търсил отговор. Като например, какво ще се случи с мен след 10 години, след 20 години, как ще протече живота ми, този начин на живот, който имам сега в момента, дали ще продължи и за в бъдеще, или парите, които заработвам, какво да ги правя. И нямах отговори на тези въпроси. Създаваха така в мен като страх, мога да го кажа. И всъщност, какво се случи, когато посетих финансовия семинар на Together? Няколко неща ме впечатлиха, изключително много там. Ще започна от там, че първото нещо, което ми направи изключително силно впечатление, беше, че информацията, която се представи там, е представена по един изключително достъпен, простичък би го казал дори начин и разбираем. Нямаше някакви сложни терминологии или думички, които да трябва да си превеждам, нали, за да ги разбера. Минавайки за първи път през този семинар, аз си дадах отговори на много от въпросите. Разбрах доста неща, които са важни за мен. Ще започна от това, че първото нещо, което разбрах, беше, че отговорността, това аз да живея добре в дълъг период от време, да имам финансова стабилност и да може семейството ми също да живее добре, тази отговорност е изцяло и само моя. И на никой друг. Разбрах как протича живота на всеки човек, т.е. дадах си сметка какво предстои да ми се случи, какво ме очаква, какви са етапите, през които ще мина, което ми помогна да осмисля стъпките, които ще предприема. Тези стъпки също, информацията за тях също получих на този семинар. Разбрах, че както във всяко едно друго нещо, и в финансите има правила, които ако се спазват, човек живее добре, ако не се спазват, не живее добре, може би. В работата ми, както казах в началото, печела доста прилични пари, но и харча. Разбрах, че всъщност аз никога не съм знаел къде отиват парите ми, за какво ги харча. От семинара научих, че е добре аз да си вода собствен разчет. Какво печела, какво харча, какъв е баланса семейния ми финансов. Другото, което така ме впечатли от информацията, която получих на семинара, беше за различните финансови инструменти. Неща, които мога да използвам, за да стабилизирам финансовото си положение. Това, което предприех, т.е. реших накрая, когато завърши семинара, че ще се опитам да приложа тези правила и започнах веднага. Като първото нещо, което направих, е започнах да си вода разчет на финансите. Направих застраховки на мен и на моето семейство като превенция, за да знам, че имам спокойствие в този аспект. И започнах да се възползвам от финансовите инструменти, които ми бяха дадени като информация на финансовия семинар. Беше много интересно. След известен период от време се видях с моя финансов консултант и му казах, че всъщност за мен това не беше трудно. Оказа се, че не ми е трудно да го направя това нещо. И когато видях в каква положителна посока се променя
финансовото положение в моя живот. И когато се видях с него и му казах, човек, за мен уж нищо не съм направил, кой знае колко съществено, пък има доста сериозен резултат. И той тогава ми каза, приеми, че е магия и просто това е, няма какво да го коментираме. Там някъде аз повярвах в магиите. След това посетих още веднъж семинара, защото сметнах, че имам необходимост да надграда знанията, които получих там. Естествено, не съжалявам нито за миг, че както и за в бъдеще също бих посещавал тези семинари. Това, което мога да кажа като препоръка на всичките ми приятели, познати, въобще на хората, че струва си, защото аз смятам, че във времето, в което живееме, информацията е най-ценното нещо. Информацията, която аз получих на финансовия семинар на Together, за мен е безценна. Тази информация до момента аз не съм я намерил на друго място. Ако хората се чудат дали имат нужда от това нещо, мога да кажа от личния си опит, категорично. Ако има хора, които все още не вярват в магиите, посетете семинара на Together и след това ще видите.